И така, скъпи приятели, сега закачих тук горе на втория етаж. Горе, сега ще ви направи впечатление, тук е само херкулеси. Семейството, някой човек е болен, предполагам, от семейството. Толкова херкулеси не съм виждал на едно място. Наистина, човека не е добре. Ето, всичките ги е събрал от първите години до ето ги първите модели, продължават педалетките тук, които са. Знаете, Херкулес е марка от Нюрнберг. Ето, сега ще ви ги покажа. Ева на човек. Само Херкулеси. Само Херкулеси и през годините до последните там, преди да затворят врати. Дори има и спартамети нататък. Ето ги всичките. Не съм виждал толкова на едно място. Ето ги спартамети, които аз имам. Ето ги другите скутери. Тук Белуга или какви бяха тия по-новите, вече не ги знам. Ева на човека. Наистина болест. Тук после ще минем на тази страна, ще ги видим. Ами човека, явно някои модели аз не ги знаех, че са били произведени. Ето тук и големите мотори, само Херкулес. Ето всичко варели Херкулес. Ето и уникатите даже, явно човека доста връзки е имал, за да намери такива, които е като примерно ето този тук. Много редки мотори. Тези, нали, после намерят така. Те си аз съм имал такова. Те с по-новите 80 години. Сега ще видим тук какво става. Колелета. Велосипеди. После ще дойда тук. Доста е голям музей. Аз не очаквах толкова много неща да има. Няма как да го заснема целия. Затова исках да се включа тук, където е специално колекцията от Херкулес Верки Нюрнберг. Ето ги тук педалетки, повечето са педалетки и големите мотори, които прави Херкулес. Няма как да се спра на всеки да ви обяснявам. Клипът трябва да е 20 минути. Затова набързо, което мога да покажа, ще ги кача после. И така. С два клипа няма да стане с снимки един. И така, продължаваме. Ето това много рядко моторче. 175 кубика, мисля, че или 150. С сакс мотор. И този също е рядък. За това да не говорим. Няколко пъти съм го виждал само. И първите тук вече, които са от най-първия и нататък, като РТ-тата. И така. И тук долу да ви покажа как са колите, няколко халета, но всичко е full max. Просто от всякъде. И така, бяхме в залата на Херкулес. Другите снимки, това ще бъде втората част. А от презентацията пред музея и снимките ще кача в първата част. До после, приятели. Продължавам да гледам.